Черна роза. Не мога да повярвам. Пращаш ме на училище болна. Изпитите наближават. Не бива да губиш и ден. Но аз съм болна. Не си болна, Еше. Няма защо да го повтаряш. Приготвих ти храна, взели я. Хайде, побързай. Добре. Какво ти става? Отиди да се срещаш. Бързо. Хайде. Влез. Сядай, ще направя чай и идвам. Искам да ти кажа нещо. Казвайте каквото ще казвате. Тръгваме си веднага. Вземете си куфарите и ме чакайте долу. Няма да те оставя сама. Дъще няма да я изям, ще й кажа 2 думи. Хайде, момиче, побързай. Стига да е. Какво ти става днес? И аз тръгвам за работа. Върви. Сега какво има? Забравих си чантата от бързане. Добре, ето, дръж. Хайде, бързо, бързо. Бързо. Добре да е. Кой беше? Никой. Говориш с някого? Прече ли ти? Беше сестра ми. Дойде да вземе нещо. Какво е това? Вземи ги. Наеми си дом в Истанбул. Ще ви стигнат за известно време. Защо го правите? Сама видя, тук не е за вас. Вървете си. И забравете за всичко. Правите го заради Баран, нали? За да не се оплаче от него. Момчето извърши глупост. Аз ще му издърпам ушите. А твоята рана ще мине до 10 дни. Вземи златото и си върви по пътя. Възхищавам се на добрината ви. Посегнахте на златото си, за да опазите племенника си.
А внуците ви са гладни и бездомни. И Чичо им се опита да ни измами, но вие не казахте и дума. Не знаех какви ги върши Кендал. Ако искаш, продай му земята и вземи парите. Ще ви стигнат поне за година. Мурат много ви обичаше. Знаех, че не ме приемате. Уважавах ви заради него. Но вече и уважение не остана. Ебру. Странно, знаете името ми. Произнасяте го за първи път. Какво решаваш? Задръжте си златото. Искам само това, което ми се полага. Вземете куфарите и ме чакайте на вратата. Вземи. Аз съм. Върви си в стаята. Не тъгувай, скъпи. В Истанбул ще ти купим ново зайче. Дай ми телефона. Разбира се. Прибрах го временно. Ако си промениш решението, готов съм да купя земята. На теб нищо не продавам. Ела, да седнем и да се разберем. Щях да ти продам земята, но след всичко това и тонове злато да ми предложите... По-добре да я подаря на някой друг. Няма да ти я продам. Ще я продадеш, госпожо. Ще я продадеш и още как. И ти го знаеш. Изобщо не ме познаваш. Не знаеш на какво съм способна. Чуй ме, гражданко. Ако ти ме настъпиш, и аз ще те настъпя. Така ще те смачкам, че...
Ало, Чичо. Защо ме прати тук? Нямаше ли друго място? Сине, там никой няма да те потърси. Стой и не мърдай. Търсят ли ме? Не, няма такова нещо, но трябва да сме предпазливи. Баран, предупредих Сибел. При нея си от вчера, да знаеш. Хайде. Че работа. Няма и едно такси. Хората не са виновни. Всъщност, градчето е прекрасно. Да бе, прекрасно било. Според мен това е ада, а Кендал е самият дявол. Не забравяй, Баран, той е същият като Кендал. Добре, стига толкова. Мамо, къде отиваме? Жандармерията е в другата посока. Търсим си хотел. Хотел ли? Какво говориш, не отиваме ли на летището? Деца, първо трябва да продадем земята. А няма ли да се оплачем от Баран? Нека първо се подслоним някъде, вървете. Аз няма да остана тук. Тръгвам си. А да, върви, казах. Ало, Ага? Госпожа Ебруси търси хотел? Какво? Какво има? Да не са се оплакали от Баран. Чакай малко, няма общо с него. Онези си търсили хотел. Хотел ли? Кой хотел отиват? Раза, върви след тях. Добре. Да, Кендалага, както наредиш. Да, разбрах. Заповядайте. Искам 2 стаи. Нямаме свободни. Така ли? Може и една. Ще сложим още 2 легла и готово. За вас стаи няма. За нас ли? Чухте ме, госпожо? Довиждане. Довиждане. Savaşanda bekliyorum. Çok özledim. Мелек, ела да ми разтриеш гърба. Цялата съм схваната. Майко, обади се Егил. Скарала се с годиника си. Иска да му върне пръстена. Плачеше по телефона. Да и дали да я видя. Боже, техните разправи нямат край. Чуй ме. Тези няма да се съберат. Момичето трябва да сведе глава. Ще поговоря с нея. Добре, не се мотай. Ела си веднага. Малумният Кендал се заяжда с нас. Това е негова работа. Да, мамо. Защо не подадем оплакване срещу Баран? В момента искам само да продам земята и да се махнем от тук. Онези безнаказани ли ще останат? А да, забрави ли ти какви ги свърши? Каза, че отиваш на излет и изчезна за 3 дни. Дори не знам къде си била. Не е същото, мамо. Баран не е стрелял по мен. Майка му искаше да му вземе пистолета. Гръмна случайно. А теб те нямаше цели 3 дни. Не сменяй темата. Аз не съм заплашвала никого с пистолет. Това е престъпление. И какво ще правим сега? Не знам, мисля. Не искам да оставаме тук, мамо. Да се върнем в Истанбул. А да, нямаме никакви пари. Какво ще правим в Истанбул? Добре ли си? Боли ли те? Добре съм, нищо ми няма. Къде отиваме? Знам къде ще отидем. Тръгвайте. Рюзгар? Ти къде? Помисли котката за помок.
Стига, заекът, какво ще търси тук? Кендал го е заклал и го е изял. Миличък, това е коте, не е памук. Но прилича на него, нали? Спорна работа. Благодаря, дъще е добре дошла. Милото ми момченце, котенцето ли си загубил? Не, зайчето му изчезна. Извинявайте, че нахлухме така. Хубава работа, дъще. Заповядайте, седнете. Не, благодаря. Къде тръгнахте без да сте хапнали? Заповядайте. Няма да ви пуснем. Първо ще ви нагостим. Ела, сине. Ела, гореще е. Сядайте на масата, де. Много са вкусни, благодаря. Да ви е сладко. Хубаво е да ядеш с компания. Много ми харесаха. Не съм яла по-вкусно нещо. Мама е известна с гюзлемето си. Ще ви платя и тръгваме. Как така? Прибери си парите. Искам да си платя. Вие сте на гости. Ние от гости пари не вземаме. Много благодаря, но така не може. Може. Благодарим ви за всичко. Чакайте малко. Синът ми ще дойде и ще ви закара. Ще ни закара ли до летището? А, да. Какво, мамо? Майко, тук куха е чудесно. Пакетът готов ли е? Да, готов е. Добре дошли. Здравейте. Ето, вземи. А тези са гости в града. Ще им помогнеш ли? Не знам къде отиват, обаче... Ще ви закарам където кажете. Ами да. Да можех да спра времето и да останем все така. Да. Много обичам това място. Тук сме само двамата. Ако не беше язовирът, щях да те доведа тук. И това щеше да е нашия дом. Хубаво е да си мечтаем. Мелек, един ден това ще се случи и знаеш, нали? Давам ти дума. Какво ти е, скъпа? Защо ме гледаш така? Не ми ли вярваш? Кажи ми. Реджеп, искам те с цялото си сърце. Но познаваш брат ми. Ще кажа, че не съм достоен за теб, нали? Кой съм аз? Коя е сестрата на Кендал Ага? Той ти вярва и много те обича. Вярва ми, нали? Юсуф толкова настояваше, но Агата даде кафенето на мен. И работата върви добре, слава Богу. Тоест, Кендал Ага да е жив и здрав. Много е доволен от мен. Потърпи, миличка. Виж, първата ми работа ще е да оправя къщата. Ще я ремонтирам, ще я обзаведа, ще я направя така, както ти искаш. А после ще поискам ръката ти от брат ти. Не бързай. Той сега е яхнал метлата. Нека Ебро и децата се върнат в Истанбул и чак след това. Ето, вече и на трактор си се возила. Да, страхотно. Мечтата ми се сбъдна. Заради теб, мамче, благодаря. Защо? Приятно е. Все едно си в кабриолет. Не бъди неблагодарна. По-добре, отколкото пеша. Къде отиваме? Няма ли да ни кажеш? Парцела ни има къща. Там отиваме. Как така? Къща ли си имаме? Да, сватбеният подарък от баща ви.
Хайде, скачайте. Скачайте. Добре, всичко хубаво. Благодаря. Поне има къде да пренощуваме. Това не е къща, а коптор. Не можем да останем тук. Мъквай, престани да дразниш мама. Искам да се върна в Истанбул. И аз, да. Но престани с претенциите си, моля те. Добре, добре. Мамо, пълно е спая, жени. Как ще спим тук? Престани с претенциите си, моля те. Само няколко дни. Ще продадем мястото и си тръгваме. Кой е? Фарат. Какво прави тук? Не знам. По-тихо. Госпожо Ебро, какво става? Здравейте. Търсехме къде да отседнем, но не ни приеха в хотелите. Заради Кендал. Какъв му е проблемът с нас? Така и не разбрах. Ненормален ли е? Живея до вас. Елате да си починете. Не, благодарим. Те ще ме изчакат тук, а аз ще пробвам да продам парцел. Какво ще правят децата тук? Елате. Нямаме нужда от помощта ви. Да, мамо, ще те изчакаме тук. Стига, деца. Тук е ужасно. Хайде, елате. Натискай, натискай. Умрях от страх, като чух пистолета. За малко да пометна. Много говориш. Сякаш носиш момчета. Да, точно там. Съседите също чули гърмеж. Казах им, че не е от нас. Повярваха. Добре си казала, браво. Извинявай, Ага. Какво има? Защо не ги следиш? Те си тръгнаха, Ага. Качиха се на трактора и заминаха. Леле, вижте докъде стигна гражданката. И за къде тръгнаха? Ами за летището, Ага. Леля Хасибе така каза. Как се ходи на летището с трактор? Така е, Ага. Ти си много умен човек. Но какво да правят, като не си намериха хотел? Щът не щът, ще си вървят. Да вървят по дяволите. Ага, по-добре щеше да е, ако ти бяха продали земята, нали и така? Много говориш, върши си работата. Стига, стига. Иди да ми направиш кафе. Хайде. Не му вярвам на този мамо. Само той ми помогна. Брате, но нарин Войчо на баран. И аз не му вярвам. Фарат е добър човек. Дръжте се добре с него. Заповядайте. Благодарим. Може ли да ползвам тоалетната? Разбира се, вътре вляво. Как е ръката? Добре, наболяваме малко. Съжалявам за станалото. Бихте предпочели да беше умряла, нали? Какво се разбрахме с теб?
Скъпи, пийни си поне малко. Познавате ли някой брокер на имоти? Да, естествено. Ще ми кажете ли къде да го намеря? Ще му се обадя, вярвам, че ще ви помогне. Ало, Хасан, в офиса ли си? Да, моя близка продава парцел. Ще я изпратя при теб. Да дойда веднага ли? Добре, благодаря ти. Да, благодаря, до чуване. Чака ви. Добре. Да, ти наглеждай, Рюзгер. Идвам с теб. Не, ти оставаш. Не искам да стоя тук, идвам. Ужасен инат, подлодяваме. Нищо, ще ви прави компания по пътя. Загуби си зайчето, затова е тъжен. Ще се погрижа за него, не се тревожете. Мамо, да тръгваме. Мамо? Трябва да ти кажа нещо. После ще говорим. Много е важно. После Майя имам работа. Те къде отиват? При един брокер трябва да им дам адреса. Майко, твоите си тръгнали. Кои са моите? Ами твоите? Връщали се в Истанбул. Слава Богу. Много добре. Да, така е най-добре. Боях се, че ще стане още по-лошо. Виждам, че си отдъхнахте. Нарин, да направим ли угощение? Момиче, ще те... Юзлем, свари ни кафе. Извинявай, майко, но и моето търпение си има граница. Добре, права си. Ало? Ага, ще те питам нещо. Чакам сестра си и момчето. До кога ще остане тук? Да, добре. Сега ще пратя лодката. Кажи му да е готов. Добре. Още един чай. Ще те запозная със Седев. Седев, миличка, това е батко Рюзгяр. Дошъл ни е на гости. Какво ще стане, ако не го продадем? Ще го продадем. Няма как да не го продадем. Повтаряш едно и също, откакто сме дошли. Правя каквото мога, не виждаш ли? В най-лошия случай ще го продам на цената на Кендал. Нямаш друг план, нали? И никога не си имала. Татко мислеше за всичко. Лъжа ли е? Оставете съобщение след сигнала. Скъпи, защо телефонът ти е изключен? Трябва да говорим, много е важно. Това е телефонът на Майя, моят се счупи. Търси ме на този. Познавате тамошния район, нали? Познавам го, но за там купувачи няма. Защо? Просто няма. Чух, че Махмуд Демир искал да го купи. Ами продайте му го, защо сте дошли при мен? Господин Фарад каза, че ще ни помогнете. Нека опитаме да пуснем поне обява. Не знаех, че Фарад изпраща точно вас. Мамо, какво става? Господинът няма намерение да ни помогне. Ела.
Братко, госпожата дойде да продава твоя парцел. И аз се отпратих. Но ще ти кажа нещо. Разбрах, Хасан, разбрах. Добре си направил. Хайде, до чуване. Гражданката не си е тръгнала. Как така? Къде е? Опитвала се да продаде земята. Ти си виновен, Кендал. Не биваше да лъжеш снахата си, не? Че аз какво съм направил? Батко, ако и беше дал каквото и се полага, отдавна щеше да си е тръгнала. Ако беше пратила пълномощно, щях да й броя парите. Ама тя взе, че дойде. Не обвинявай мен, а говори с брат си. С брат ми ли? Той помагал на госпожата. Разбрах от Хасан. Една близка си продава парцела, помогни и казал. Кога станаха близки? Добре дошла. Как беше в училище? Добре, Мина ли ти стомахът? мина. Хубаво. Аз нали ти казах? Како? Онова момче защо е било у нас? Кое е момче? Онова, което излезе от тук. Баран. Видял го да се качва в лодката. Ти откъде познаваш Баран? Съученици сме. Бил племенник на вашия шеф. Дойде да вземе наема. Ти не го ли плати преди 2 седмици? Забравила съм. Каза, че си го платила. Забравила съм, Айше, стига. Добре де, просто ми стана интересно. Какво му е интересното? Момчето имало работа в района, взе парите и си тръгна. Каква работа? Откъде да знам? Не съм го питала. Добре, днес защо ми се караш за всичко? Не ти се карам. Хайде, измий се и се преобличи. И стой далеч от това момче. От Баран ли? Защо? Слушай какво ти казвам. Стига, мамо, всички са ненормални. Оставете съобщение след сигнала. Защо не си включваш телефона? Обади ми се, моля те. Нямало друга агенция. И да има какво? Ще се промени ли нещо? Не знам, казват едно и също, сякаш са се наговорили. А не са ли? Кендал така им е наредил. Това е негова работа, а ти защитаваш племенника му. Да отидем в полицията и да разкажем всичко. Седев. Сега идвам. Миличък, не мърдай от тук, чули?
Нарин, Защо помагаш на тази жена? Защо го правиш? Не знаеш ли колко ме боли? сестрички, Какво, сестрички? жената каква вина има? Ако Кендал не я беше измамил, това нямаше да се случи. Щеше да си продаде земята и да си замине. Как смееш да я защитаваш? На страната на правдата съм, затова съм ти брат. Правдата е на моя страна. А ти си на страната на онази. И коя е онази, Нарин? И тя като теб е съпруга на Мурат. Не. Аз съм жената на Мурат. Тя е вещица. Открадна ми мъжа. Открадна ми живота. Остави сина ми без баща. Сестрички, Не ме доближавай. Аз бях единственият ти близък човек. Загуби жена си, загуби дъщеря си. Сега загуби и мен. Вече не си ми брат. чуваш ли се какво говориш? Нарин! И тя като теб е жена на Мурат. Не. Тя е вещица. Открадна мъжа ми. Открадна ми живота. Остави сина ми без баща. Открадна ми живота. Къде е сестра ти? Лъжец! Лъжец! Мразя те! Лъгал си ни всички! Лъжец! Лъжец! Защо си ни лъгал? Защо? Защо, татко? Защо? Майя. Вие останете колкото искате, аз си тръгвам. Къде ще отидеш, госпожице? Ще решим проблема заедно. Виждаш, че полагам усилия. Изчакай, боли ме ръката. И защо обвиняваш мен за всичко? Защото си виновна. Да бях умряла аз вместо баща ви. Да беше. Хайде да се прибираме. Знам всичко. Знам, че сестра ви е била жена на баща ми. Видях тяхна снимка. Но с нея са имали само религиозен брак, нали? Затова Нарин ни мрази. Всъщност, тя е добро момиче. Опитай се да я разбереш. А ние каква вина имаме? Никой няма вина.
Виж, преди години баща ти и Нарин вдигнаха голяма сватба. В началото бяха много щастливи. Но татко ти не искаше да остане тук. Градчето му стана тясно. Взе Нарин и отидоха в Истанбул. Започнаха работа. Но Нарин е селско момиче. Не можа да издържи в Истанбул. Беше млада, много млада. Баща ти идваше поведнъж в месеца. После се запозна с майка ти. Влюбиха се един от друг. Когато се ожениха, Нарин се срина. Но толкова много обичаше баща ти, че си мълча години наред. Предпочете да остане в сянка. Преглътна обидата. Не мога да повярвам. Сякаш сънувам кошмар. Трябва ли да разкажа това на мама? Товарът ти не е ли твърде тежък? Каква полза, ако разбере и това? Така или иначе ще си тръгнете от тук. Остави нещата така. Хайде да отидем при Рюзгер. Чичо Фарат. Баран наш брат ли е? Да, ваш брат е. От един баща. Narin abla. Ana, Oğlum. neredeydin sen, iyi misin? Esas sen neredeydin? Buradaydım, seni bekliyordum. Abine mi gittin sen kızım? Benim ağabeyim yok artık. Amca, ne oldu ki? Çık da anan anlatsın sana. Oğlan dayı derler ama Allah'tan Baran bana çekmiş. Ролите озвучиха артистите Радосвета Василева, Христина Ибришимова, Ася Радчева, Веселин Ранков, Даниел Цочев, Здравко Методиев. Преводач Даниела Трифонова. Тон режисьор Надежда Боянова. Режисьор на дублажа Анна Тодорова.